Пускай валка, да върви този бит! Здравейте на всички и добре дошли в моя YouTube канал. Здравейте на всички и добре дошли в моя YouTube канал. Това YouTube канал звучи като отходен канал. Yes, бе! Аз казвам Валери и съм на 18 години. Това май ви стига. Както стана ясно, аз се казвам Валери и съм на 18 и Валери спри да говориш толкова бързо. Не знам какво правя в момента, не знам какво ще се получи. Но, да, здраве да е. Преди време снимах видеа, снимах си влогове, но нищо не се получи и затова спрях. Ама сега наново ги почнах, защото ми беше скучно, слънцето грееше, всички ми приятели правеха нещо смислено, а аз седях в нас и си казах: Валери, ти не правиш нищо с живота си. И затова реших да взема и да снимам видеа. Но Валери, спри да говориш толкова бързо! Когато мисълта ми тече по-бързо в устата. Воу! Това беше причина, поради която отново започнах да снимам видеа. Не знам колко време ще продължа да снимам видеа. Не знам как ще се получи и дали въобще ще стане нещо от това нещо сега. Ама здраве да е! Не знам какъв да бъде първият клип. Мислех да е какво има в чантата ти, но тогава съзнах, че аз чанта нямам. Имам чанта, но в чантата ми има ядене. След това реших да снимам какво има в стаята ти, но се огледах и установих, че стаята ми не е за пред хората. Живее койчината. Здраве да е! Понеже стана ясно, че няма да бъде клип какво има в чантата ми или какво има в стаята ми, то нека поговорим малко за мен. През свободното си време обичам да ям и да спя. То не знам кой друг не обича да яде и да спи. Макар че не, че ми личи, че аз ям. Това е друга тема. Също така, обичам през свободното си време да чета книги, да гледам сериали, да рисувам и разни други неща. В последно време, освен да ям и да спя и да уча, за друго почти не ми остава време. И да. Надявам се да събера около 3 минути, в които да казвам нещо смислено, защото може би вече от половин час не казвам нищо смислено. Съжалявам, че първото ми видео е някаква боза. Съжалявам, че няма тема, но обещавам, че в следващото ми видео, ако има такова, да ще има такова, Валери гледа в камерата, защото не знае какво прави. Тук имам биполярна заблуда. Обещавам, че в следващото ми видео ще има тема и ще говоря поне една идея по-смислени неща от момента. Благодаря ви, че отделихте от свободното си време за моите простоти. Долу в описанието ще оставя Facebook, Instagram, Snapchat. Лапсус! Долу в описанието ще оставя Facebook, Instagram, Snapchat и тъна. Ако видеото ви е харесало, ударете палец нагоре, ако не ви е харесало, палец надолу. Лайквайте, шарвайте и subscribe! Чао! Баш толкова курско каза чао.